В Българската нефтена и газова асоциация има правила, които винаги са се спазвали. Едно от тях е да не обсъждаме никога на съседание информация, която касае антимонополни теми. Другото е да не коментираме и не влизаме в диалог с политици, защото ние не се занимаваме с политика, а с бизнес. Гледах сутрешното интервю на или участие на господин Марешки и все още си задавам въпроса в качеството си на какъв той говори тази сутрин. На заместник-председател на българския парламент, лидер на парламентарно представена партия и политик или на бизнесмен. В първия случай, когато обясняваше с какъв марш работи на бензиностанцията, вие сами разбирате какво недоумение буди това нещо. И в това му качество, очевидно, че няма как да влезнем в диалог с него. Ако го прави в качеството на бизнесмен, нашия отговор е много прост. Твърдението му или участието му се състоеше от две основни части, че подкрепя системата, която се предлага от Министерството на финансите, на касовите бележки да бъде отразена част от компонентите на стойността на договора. Ние вчера съвсем категорично заявихме, че ние ще изпълниме това разпореждане на Министерството на финансите. Нещо повече, нашето разбиране е, че това е една крачка към изсветляване на българския пазар. Това ще провокира хората да си искат на всяка една бензиностанция касовата бележка. Разбира се, ние се надяваме искрено, че този път Министерството на финансите ще задължи всички участници на пазара да дават такива касови бележки, включително и тези, които не са с фискални апарати в момента и не са свързани към системата на НАП. Точно такива са бензиностанциите на господин Марешки. Аз не разбирам как той иска да ги издава, при условие, че все още не си фискализирал бензиностанция. Второто му твърдение беше, че той работи с марш 3,7 или 9 стотинки. Също е странно като твърдение, защо не е примерно 4,42. Тази система някак си звучи по-хубаво, като се каже по телевизията. Аз ще помоля да включите на екрана компонентите на цените, които ние вчера показахме. Пак казвам, това не са цени на днешна дата и не извършваме нарушение от антимонополна гледна точка. Това, което аз ще помоля всички вие да направите, можете да му я покажете тази табличка и нека той да посочи кой от тези компоненти при него отсъства, така че работи с марш от 3 стотинки, не плаща амортизация, не плаща заплати, не плаща ток, вода и така нататък. Нали? Или ако ги плаща по какъв точно размер, за да може да формира марш от 3 стотинки. И вчера и днес пак казвам, нали, ние показваме тази структура. Едно е да се хвърли една цифра на публиката, друго е да се покаже как тя се получава. Ето, нека и той да покаже структурата по този начин и да обясни откъде точно и с какъв марш прави 3 стотинки. Това значи, че той не плаща едни доста сериозни неща, които би трябвало да бъдат плащани на всяка една бензиностанция. Второто, което е, неведнъж сме го казвали, ако господин Марешки успяват да купува от някъде горива, които са по-евтини от тези, които ние произвеждаме и купуваме, нека да обяви този доставчик и всички ние сме готови да отидем да купуваме именно от този доставчик, за да бъдем по-ефективни и да работим ефективно като него. А по отношение на това, че печелил повече от една стотинка и така нататък, аз в публичните отчети виждам, че всичките му компании са на загуба. Ако той има преди, че лично печели, то счетоводно губи. Нека да го обясни и това как го постига. Това е, което може да коментираме.